аз съм израснал в този квартал и това е една малка уличка. Просто е толкова безумно презастроена, че в момента хората ходят по улицата, първо нямат тротуари. Ето и натам, виж жената къде обикаля, по улицата ходи заедно с колите. Абсолютен абсурд. Няма тротуари, няма нищо, но има 100 000 автомобила. Това е абсолютно безумие. И всеки обаче си е построил нещо вътре, си е оправил в тях. Нали, купил си е хубав телевизор, взел си е хубавия диван, но отвън тъне в мизерия, така както е дошъл от провинцията. Там няма проблеми да настъпи кокоши лайна или така нататък. Той си е свикнал да си живее в такава обстановка и най-лошото е, че идват тук и пренасят своята среда при нас и го налагат, абсолютно го налагат.